Официално бе даден стартът на ремонтните дейности по проект рехабилитация на гаров комплекс ЖП гара Бургас. След неговото реализиране гарата ще бъде изцяло реставрирана и отговаряща на изискванията за енергийна ефективност. Използването на съвременни технологии ще бъде умело съчетано с архитектурният облик на зданието. По този начин ще се запази автентичният вид на ЖП гарата, която е обявена за архитектурен паметник. 3 са гарите в България, които ще се модернизират по тази оперативна програма. За мен е чест като кмет на този град, че наистина Министерството на транспорта е най-вече ръководството на НКЖИ даде така доста сериозно отношение към град Бургас и към ЖП гарата на Бургас и не само ЖП гарата, но цялото окологарово пространство за пълната модернизация и реконструкция. А имайте предвид, че бургазли забелязват и най-малките пукнатини и детайли по некачествения ремонт, така че да няма допълнително санкции. Изпълнител на ремонта на гарата в Бургас е дружество Железопътна инфраструктура. Съфинансирането на проекта се осъществява от Европейския фонд за регионално развитие, а стойността възлиза на над 7 милиона лева без ДДС. Днес стартираме поредния железопътен проект в района на град Бургас, което е поредното доказателство, че наистина ние работим целенасочено за развитие на един по-модерен железопътен транспорт. След старта на ремонтните дейности по ЖП гара Бургас предстои цялостна подмяна на вътрешната и фасадната дограма, както и саниране на помещенията. Сградата ще бъде пожарно обезопасена, инсталационно осигурена и оборудвана с топли и удобни чакални. До всички нива на гаровия комплекс ще бъдат изградени асансьори и рампи за хора с увреждания. В плановете е заложен и проект за изграждане на връзка с летище Бургас. Реално трасето минава от летището, следва Поморийската, старата Поморийска линия, минава през гара Владимир Павлов. Там ще се направи още един допълнителен коловоз, който обслужва само тази връзка от гара Бургас към летището и съответно влиза в гара Бургас. Ремонтът трябва да приключи в края на 2015 година и гарата да продължи обичайният си ритъм на живот. За БМТ новините, Давид Сукнаров.